Здравейте хора! Днешния клип ще покажа хотела. Така, терасата. Да ви се похваля с морето. Това е батутата. Долу на петия последния етаж сме. Имаме климатик, дистанционно за него, разбира се. Светли, телевизор. И ето. Не знам, че обръщам така, но... Така. Ето, само да покажа банята. Ето, е банята. Това, имаме душ кабина, летната. Тук е бойлера. Ето. Кърпата там. И това е за банята. На нашата спалнята. Да покажа сега. Правя клип. И тяхната тераса и тук има вентилатор, който охлажда ден, не вентилатор. Горето, замъка, разбира се, как няма да се виждат. Ще ходим на вечер. Така, тата, всичко ли показах в апартаментата? Всичко показах, разбира се. Климатика и дистанционното няма значение. Сега излизам. 501. Не сме заключили. Не сме още. Така, този хотел е много приятен. Тъй, че ви го препоръчвам. Аз ви чакам навън. Ще ги изчакам. И забравя да кажа, аз съм мяу, който ни е беги. Си го заправям. Не, че го заправя. Така тръгнахме. Вътре сме. Опа, много гадно. Стигнахме. Тук съм. Столчета, добре.